Карта за деня. 13 юли 2025 година. Да видим какво ще излезе днес. Пак искат две. Няма да ги оставим. Ще изчакам да си падне сама картата. Ето я. Картата е осамотение. Неделя. Перфектният ден за осамотение. Ето го човека с пръчката застанал на един хълм, гледайки луната, мислейки, усещайки, бъдейки със себе си. Осамотението е вид медитация. Много пъти ме питат хората как медитираш. И не само за това правя семинарите за душата, но медитацията е нещо много лично. Ние медитираме без да осъзнаваме. Какво е вашето време, в което се осамотявате? Как се осамотявате? Какво значи осамотение за вас? Когато сте сред природата, в тишина. Коя е вашата тишина? Как изглежда тя? За всеки това е различно. За мен е сутринта с ето тази чаша кафе. Не е истинско кафе. Заместител на кафе. Стоя тук и почивам. Гледам си цветята, гледам си градината. И се свързвам със себе си. Слушам и виждам картинки от живота си. Това за мен е медитация. Какво е за вас медитация? Какво чувате и виждате, когато сте сами? Как изглежда осамотението? Всеки има нужда да се осамоти, за да чуе вътрешния глас. За да чуе нещата, които не искаме да чуем. Какво имам предвид? Осамотението ни дава възможност да бъдем истински, с истинските ни чувства, които се крият. Защо се крият? Защото има чувства, които са неприятни. Има неща, които не искаме да видим и да чуеме. Така сме създадени. Идеята е обаче точно тези неща да излязат на повърхността. И когато ги видиме и чуеме, имаме възможност да ги промениме. Имаме възможност първо да разберем откъде идват. Защо са били там толкова време потискани? Или защо сме се опитвали да бягаме от тях? Осамотение. Карта за деня. Желая ви вълшебен ден!